Не му пишете, Данчо не търси принцеси, щото вече си има кралица. Баша, ако много настоявате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен. Докато другите търсят внимание, Данчо се придира при Баша. Кралицата Данчо не е курвар по принцип, щото обича удовлюбено жена си много. Но ако се наложи, Баша ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Данчо не играе с момичета, той вече си има Баша. Ако някоя много настоява, най-много да получи малко внимание и после потребителят не е намерен. Телефона му не спира да звъни, търсят го вашите верни жени. Но Данчо знае своя път, до Баша се прибира всеки път. Другите търсят малко внимание, но срещат само разочарование, защото неговото сърце е заето. Баша е неговото най-ценно нещо. За Данчо от София, квартал Христо Ботев, за най-гадното копеле на 528 улица. То е последното ниво, Баша го държи спокойно, а другите ги държи на сини блок. душманен ги як ровела, ма наш ти оле те перавен. Душманен ги як ровела, Баша наш ти тересена. Тешунен, сува керел и Баша, наш ти перавен аверомес. Амен, сам думо думесте. Савре душманка пабарел, Лески думок си будзурали, кай чалавела на повторила. слобарите си лаят, ама Данчо и Баша не спират. керванът си върви, а слабите остават да гледат. Данчо не е курвар по принцип, щото обича удовлюбено жена си много. Но ако се наложи, Баша ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата.